Първо с няколко думи се представиш, включихте с по-късно в първенството. Ами да, имахме, участвахме даже на един друг турнир и затова закъсняхме с регистрацията. С това важното е, че се събрахме. Общо, дето си играем и заедно. Понякога по друго име, сега просто сме Мон Кръс. Спонсор е, казва името и така. Коментарът за мача, хубава мача, победа. Ми хубава победа. Дето се казва, срещу колкото по-силен съперник, по-сладко е накрая. И така, познаваме ги момчета, дето се казва, нали, да, не са слаб отбор. Може да се каже, че са даже втори, трети по сила. Но, когато играеш правилно, се случва да биш. Как успяхте обърнете мача? 0 на 2 за... Още да, началото... това беше 0 на 2. Ами много изтървахме. Ние си вкарахме трудните положения. Те си вкараха техните. От начало те имаха 3 положения, 2 гола. Ние изтървахме 5 гола. И след това... Нашия голмайстор, това му е лошото, че трудните топки ги вкарва, пък лесници ги изтърва. И накрая трябваше да му даваме пак трудни топки да обърнем матча. Колкото да е странно, така е. И те, отборна победа. Общо сето отзад я спечелихме, то се видя. Отпреди, като има хубава защита, отпреди е лесно, си ще вкараш някой гол. И това е. Поздравяваме съперниците, между другото. Много коректно играха този матч. Били са доста по-груби. Може би, защото се познаваме. И вече не са така мачовите на кръв, деца казвам. Какви са амбициите ви? 2 победи от 2 мача? Ами, мач за мач играем. Реално прецеляме, че доста по-добри, не по-добри, ми по, и по-млади скачат в футболисти има, те се тренират, тренирани са. Надявам се да можем да запазим, нали, това ниво, което сме, но имам и малко така по-дълга скамейка. Ниска не може да се види точно, но да, това е.